Балкански мотосъбор събра над 1000 рокери край Софийското село от Чавдар. В продължение на 3 дни Стара планина беше огласена от рок и рева на мощните машини. Весели игри, живи изпълнения, неочаквани изненади и много награди бяха само част от акцентите в програмата на втория Балкански мотосъбор. Организатори са Софийският мотоклуб Атрукс, а Национално движение България Сити подкрепя събитието. Всяка година се предвижда да се прави по един Балкански мотосъбор в различна държава на Балканите. Тази традиция ще започне най-вероятно до година и може би първият такъв събор ще се проведе в България. Целта е клубовете от Балканите да се сближават. Мотосъборът бе открит с водосвет за здраве и безаварийно шофиране. А най-атрактивна бе съботната програма. Тогава момчетата с бензин в кръвта имаха възможност да се включат в игри с дърпане на въже, надяждане с палачинки, надлъгване с кебабче. По-изявените ездачи пък показаха своите умения в надпревара за най-бавно каране на мотор. Гвоздият на вечерта бяха рок-групите Рок-а-рола и Crossfire. Мотосъборът премина под мотото без наркотици, алкохол и агресия на пътя. В мотоклубовете се кара организирано, в група, шахматно, спазват се мерки и правила за безопасност, което е най-важното и на това държиме. Който не ги спазва, си отива поживо по здраво или има съответните наказания, разжалвания, глоби и така нататък. Освен мотоклубове от България, събитието уважиха и мотористи от Сърбия, Румъния, Гърция и други съседни държави.